Здравейте на всички зрители. Отново сме на разходка за реликви. Ето и тук в Етия храст ще влеземе след малко време на първия сигнал. Така, намерихме първия сигнал. Добре изглежда. Всяка може. А, монетка е. Първият сигнал, добре. 10 стотинки. Сега ще ги снимам близко. Така, още един сигнал. Ама няма да знам какво ще се. Ще те вълна са. Сега ще ги изваря. Трябва да е пак монета. Ага. Еми, уоу. Добре, тук има още сигналче. Едем спин поинтър, дали ще го засечем, че изглежда плитко. Цип. Така, да видим тук какво има. Монетка ли ще си? Айде. Пърлича, но не знам какво е това. Бронзово е. Така, още едно сигналче. Два сигнала имаме тук. Да, да е спин поинтър. Така. Другата част от часовника е тук. Така, тук на този бъя. Ще е на сигналче. Да, да е спин поинтър на плитко изглежда, че. Така. Ако е скалисто тук. Айде, монетка. Не монетка. Не, много хубава, бронзова катарама. Сега ще се вземем от близко. Така, тук още едно сигналче. Аз спин поинтера отгоре ли? Не, по-дълбок е. Това е добър знак. Карахме го. Каква медна пластинка с дупка.